Грешката ми във фитнеса беше мързела. Гледах да мина тънко и да пропускам загрявката и накрая си прецаках раменете. Сега винаги започвам с фитнес килимчето. Изглежда скучно, никой не качва стречинг, но точно там започва добрата тренировка. После минавам на машината за корем. Тя е супер за начинаещи. Като помощните колелца на колело. Не е най-бруталното упражнение, но е добър съюзник в началото. След това идва пейката и тук вече започва истината. Колкото по-голям е наклонът, толкова по-малко ти се живее, особено ако хванеш и диск в ръцете. После идва любимото ми изпитание. Машината за долен корем. Онова място, което помни всяка пица, която ти си забравил. Повдигаш коленете нагоре и още на 10-то повторение започваш да преговаряш със себе си. След това стречинг. Изглежда лесно, не е. Там разбираш дали стойката ти е права или тялото ти е решило да живее собствен живот. И накрая новото упражнение, което наскоро добавих, още го уча. И между другото, само аз се пия вода след почти всяко упражнение, като човек, който тук що е прекусил Сахара.